الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। गुज़श्ता जुमले में मैंने предишното хутбе аз съм ви разказал от втория халиф Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, който е предсказанието на Муслим Мауд. Затова съм ви разказал и заради това съм една важна точка съм ви обяснила, че той ще има много силни знания и също той е както е тълкувал Коран, така също и чуждите са приели това, че той е много хубав начин е тълкувал Коран. И тези, които коментари са, те са толкова обширни и много, че месеци на години може да разказвам или да чета пред вас коментарите. Но аз исках да споменавам от миналия седмица, който нямаше възможност да ви казвам. Аз днес ще разказвам това, което не съм могъл миналия седмица. Това е от 90 години преди и връзка има с Лондон град. И много от вас знаете, че септември 1924 година имаше един конгрес, където Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф, самия е участвал. И сега имаме ние представа на джамаата, имаме връзки и на джамаате Ахмадия, различни жестокости, които има в цял свят. То много хора, които организации за агенции права за човечество, те знаят. И има и от парламент, хората от парламента и от учените хора, и тук също и в света също хора познаят вече джамаате Ахмадия, но по това време тези неща не са били. Джамаат толкова голяма представа не е било, но въпреки това всичко, Аллах Таала бил милостив и самия Аллах Таала е подготвил, че които хора са правили това конференция, те сами са поканили, че вие да идвате на втория халиф, са молили, че вие да идвате и разказвате за ислам. Това е подкрепа, много важна подкрепа на Аллах с него. И когато гледаме това време и това състояние, каквото било е, че джамаат, каквото имало е бюджет или средства, 11 души са дошли в Лондон и това не е било по това време нещо обикновено. Даже самия Хазрат Муслим Мауд лично е харчил от себе си своите пари и на другите са взели заем и да пътуват на Лондон. И преди са решили, че да не отиват после чрез дуа и чрез истихара и чрез съветите на джамата, решили са, че да отиват и всякъде сме гледали подкрепа и помощта на Аллах Таала в този конференция. Това е първото пътешествие било на Хазрат Халифатул Масих. Той отишъл в Дамаск, Сирия и тези държави той отишъл. И в арабските държави никой халиф не е отишъл, освен втория халиф, Хазрат Халифатул Масих Сани. След това са почнали са забрани и трудности. И сега аз за този конференция ще ви разказвам накратко историята и за втория халифа, за халифатул Масих Сани, как са приели англичаните и как са техните коментари за втория халиф и неговото знание
и както Аллах Таала е подкрепил на него. Има и някои случки от история, които нашите младежи трябва да знаят. Тогава имаше пътешествие, пътували са с кораби чрез морето и няколко дни са пътували. Един път Хазрат Мирза Махмуд, втория халифа, са правили намаз в кораба с джамаат. Тогава след намаз, когато те са седнали, когато са свършили намаза, тогава този, който лекар е бил на кораба, той е бил италианец и той е гледал, че Хазрат Халифатул Масих Сани е седнале и той е без да мисли, той е говорил, че Исус и неговите 12 ученици са седнали. Доктор Хашматулlah Сахиб е казале, че той казале, аз съм очудвал, че как този лекар, който е бил на италианец и той е бил от жителството на попа, от свещеника и тези, които 11 души са били с него и 12-тия е Чодри Мухаммад Шериф Сахиб, адвокат, който е влезнал също в техната група и в този конференция, която е било в история, както е писала и какви цели са били за тази конференция. Началото на 1924 година в Англия за изложба тези, които социалисти са били, Лофтес Хиер, той е дале съвета, че това изложба, който има, да има един конференция за знанието, за да увеличават знанието и той е решил, че различни лидери на различни религии да поканат и да срещнат и да обяснат за своята религия и хубави неща за своята религия, които са били организатори на изложбата, били са мушрикин също и те, които не вярват, които сравняват други богове с Аллах и имало чрез училището този организатори са били от училището, те са правили една комисия и конференция нивото Imperial Institute от 20 октомври до 30 октомври са слагали датите, са решили и Imperial комисия тези, които религии са на тях са поканили хинду, Будда, Ислам, Парси, Сикизъм, Бърмо Самадж, Ария Самадж, тези религии са поканили лидерите на тези религии. Хазрат Молви Абдул Рахим Бакш Дард Сахеб, който е дошъл в Лондон по това време. Той е бил в Лондон, но той не знаеше, че има някаква конференция. Когато комисия е решило, че кой е лидер ще поканат и всичко е свършило и 24-та година няколко е минало е вече времето. Един ден са седнали и така някой е споменавали пред него, пред Молана Абдул Найер Сахеб, че така са отишли и главен секретар с ММ са срещнали и когато са слушали неговите думи и казват за исламското учение, Джамат Ахмедия както обяснява, така трябва да се слуша, те трябва да бъдат. И доктор Томас, който доктор Томас, той е обърнал внимание, че Джамат Ахмедия
от Найер Саб трябва да питате. Той е много известен и сега по това време ние мислиме, че вече времето е минало, въпреки че всичко е било, той е отишале и той е съгласиле цялото всичките организатори и пак са оглеждали отново цялата програма и от хинду и от будизъм и от Найер Саб са взели съвета и от Хафаз Рошен Али Сахеб Рази Аллах Таала анху неговото име са слагали от Джамате Ахмадия и също той е обясниле, че тази Хафаз Рошен Али Сахеб не може да идва докато Хазрат Халифатул Масих Сани, който е имам Джамате Ахмадия халифе, докато на него да не питате или да казвате. И когато са в комисия са дали имената, тогава и на комисия другите членове с обичта и с уважение са решили, че Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф, да молиме, че той да участва в конференция и Суфи Саб също да идва с него. Така Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф, Рази Аллах Таала анху, от Англия, които са голямите лидери са били и организаторите са поканили, дали са покана на него и са поканили, както съм казал, че след много мислене и са приели тази покана. Хазрат Халифатул Масих Сани е подготвиле темата за конференция и за темата Сар Зафрулlah Хан Сахеб и Мирза Башир Ахмад Сахеб са правили превода на тази тема. На тази тема, когато е било писана, това е било много дълга тема и не е възможно, че толкова време да четат тази тема и резюме не е било подходящо, че да обяснат накратко и тогава са решили нова тема да бъде писана. Нова тема са писали и Хазрат Халифатул Масих Сани пак е писали и пак отново превод са правили. И така са тръгнали за пътешествието и 23 септември 1924 година е почнало тази конференция и това е пътешествието на история на Европа и тогава Хазрат Халифатул Масих Сани, който съвършена тема е била и това Ислам и Ахмадият, прекрасната снимка и обяснение даде Хазрат втория халиф в Европа. Истинския начин има представа за Ислам и за Джамате Ахмадия и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам един сън или роя е било. Това е избъднало, че той в Англия произнася реч и те дали са време за 5 часа при вечера и 2 часа и 30 минути преди хора са слушали, но когато негово време е дошло за речта, хора са седнали на място, даже с цялото внимание са гледали и са слушали, те са седнали и други хора са идвали в залата и залата е била пълна с хората, преди които са дали лекция или другите лекции, не са били толкова хора, не е била пълната зала и един човек е дале представата на Хазур и с цялото уважение и молиле, че вие да вече разказвате за вашите обяснения. Хазрат Халифатул Масих Сани, който е бил със своите хора, той е станале и на английски е обясниле, че главен председател и моите брати и сестри, Аллах Таала е дале на вашите сърца, служиле на вашите сърца, че вие да мислите върху религиите от различни религии, да слушате, че каква религия да бъде приета. И след това той е казале,
че моя председател ще разказва моя тема. Аз моето теми не чета сам, защото аз наизуст давам лекция и произнасям речите, но религия не се свършва в този свят, даже религия се продължава до след смъртта и човек е свързано, затова мислете и средоточите. И аз надявам се, че всички с цялото внимание ще слушат. И Хазрат Чодри Сахеб един час е челе неговата тема и с много добър начин той е челе темата на Хазрат Халифатул Масих Сани на втория халиф. Чодри Сахеб малко е разболял от гърлото, но Аллах Таала му е помогнале и подкрепиле, че той много добър начин е челе темата пред всички. Хазрат Халифатул Масих Сани едно място е разказале, че тази тема, който е челе Хазрат Сар Зафрулlah Хан Сахаб, той казале, че това е било моя език. Чодри Сахеб език не е било, това е от моя уста излизали са тези думи. Челе Чодри Сахеб. И всички хора толкова внимателно са чели, че всички хора са все едно ахмадици и те слушат на своето халиф думи и в темата имаше ако нещо ново, което не са разбрали, скачаха от радост хората. Много добър начин са обяснили за женитбата в ислама, че защо има повече жени и след един час лекция е свършило и много хора до няколко минути са ръкопляскали и радвали са от негова тема. Тази тема е Анварул Илм на 8-я том е писана тази тема. Накратко резюме Хазрат Халифатул Масих Сани първо е обяснила Джамат-е Ахмадия защо е създадена и основата на Джамат-е Ахмадия кога е било, и след това Хазрат Халифатул Масих Сани е обяснила, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл за претендирали, че аз съм Махди, аз съм Месия и в Библията и други исламските книги има предсказание и заради това претендиране на него от всякъде той има противници и врагове. Мусулманите също са били неговите врагове, учените хора, но въпреки това всичко той около него хора са били и вярващите, че и слава на Аллах Таала. Аллах Таала е създал един джамаат на него и тази джамаат е вече разпространена в света всякъде. Обяснявам ви темата на Хазрат Муслим Мауд. Това резюме не може да ви казвам, това може да ви казвам няколко точки, защото това е толкова кратко тема и един час е била тази тема. И който е било преди писано Ахмадият е истинската религия, това може да бъде цялата книга. Но накратко ви обяснявам, че той казале, че след Хазрат Масих Мауд алейхиссалам почнало е система на хилафът и чрез хилафата в много държави е влезнало Джамат-е Ахмадия и от различни народи хора са влезнали в Джамат-е Ахмадия. И също това е писале в темата, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам много ясно е писале, че Месия трябва да идва по това време. Това е писане за предсказание, защото Аллах е решил на това време да изпрати обещания Месия. И състоянието това е било, че каквито знаци са разказани, това всичко е избъднало. И след Хазрат Масих Мауд алейхиссалам също това е казале, в темата Хазрат Муслим Мауд е разказале, че Аллах Таала говори със своите хора и Аллах Таала слуша на техните думи, техните молитви. Аллах Таала е милостивия и милосърдния. Той е изпратил обещания Месия в света, че света да се поправи и да върви по правия път. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам
ни е създали в сърцата вяра към Аллах Таала и е обяснили, че Аллах Таала е един и той е свързали нас с Аллах. Днес той също е дали доказателство, че Аллах е един и той е жив. И също това е много ясно и обяснили, че ако някой религия не може да обяснява за съществуването на Аллах, тогава тази религия не е истинска религия. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху в темата си е писали състоянието и дереджето на пророците и как да има връзка и как да се напредва в духовността човека. И също това е обяснили, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам с цялата мъдростта и с дълбок начин е обяснили, че Коран е една последна и съвършена книга, но това не означава, че човек е вече постигнало на последното развитие на мозъка. Даже Коран прекрасното нещо това е, че в Корана има много голями скровища от знанието, който търси. Той трябва да бъде сериозен и с сериозен начин, когато ще търси, т.е. ще напредва и духовността също и там той скритите скровища от знанието ще открие на всеки един чрез неговата сила или желанието, той ще открива от Коран знанието. След това Хазрат Муслим Мауд това е писали в темата си, че Коран също отхвърля това обвинение, че Ислама е разпространен чрез сабия, чрез войните, че в Ислама няма натиск на сила. Войната е тогава се налага, когато някой иска да унищожава религията или да вреди на религията. Различни теми той обяснили, робството, лихвата, развода, повече жени, живот след смъртта. Тези всички теми чрез исламското огледка обяснили Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху и за истинността на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам той обяснили подкрепа и знамението на Аллах Таала, как Аллах Таала е дале на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху в своята тема е обяснили за една роя, един сън на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, както съм обяснил, че в Лондон той е произнасял реч, че той гледал, че в Лондон стои и за исламската религия той реч е произнасял и около него са бяли птици и той е казал, че неговото учение ще бъде проповядвано в Англия и хора ще приемат неговата религия. И такъв начин Хазрат Муслим Мауд е произнасял рече и така е прието е било. И чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалам той е разказал, че ако някой да хвърли омразата и зависта 40 дни да моли и да разбере, да желая истината, тогава той ще получи истината от Аллах Таала. Накрая Хазрат Муслим Мауд така е затворили своята тема или приключвали твоята тема. Брати и сестри, светлината на Аллах е свети пред вас от Аллах Таала. Света, който мисли, че това е някакъв роман или някакъв сън, това е пред вашите очи. Величието на Аллах Таала чрез един пророк Аллах Таала е показал, да, този, който за него е предсказание дадено от Ной до Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Всички пророци са предсказали. Аллах Таала ви е казал, че аз не съм на Аллах само на тези, Бог на тези хора, които са починали, и Бог съм на вас, които сте живи, не които са минали преди. Даже аз съм на тези хора, също съм Бог и Господ или Аллах, които ще идват. Вие да получите тази светлина. Това живота е кратък живот, но да мислите, това е грешка, че вече след смъртта всичко ще свърши.
душата Аллах Таала е създал е вечна от раждането до смъртта. Човек върви на един път и път не се свършва чрез неговия смърт. И какво вие един с друго да състезавате, че да бъдете напред? Защо голямото състезание забравяте? В това бъдещето, миналото и сегашното всичко има. Задължително да участвате в това състезание. Нема вие не знаете, че в изход има. В Азия има един пратеник на Аллах. Приемете от истинското сърце този пратеник на Аллах, за да Аллах да бъде милостив към вас и да тичате пред Аллах, за да получите обичта на Аллах Таала. Какво е това, че вие, които всички опеняващи неща използвате и те, които натискат душата, вие отказвате, че да покланяте пред идолите. И тогава как може да покланяте на такъв живот? Идвайте да пиете това от тази чист извор алкохол, който алкохол човек не става пиян. И това е от Библия един стих има, че приятелките на Булка да радвате, защото вече младожене сте дошли, който чакате, че ще идва, че този е дошъл от вече вашите очи са радостни, наслада е на вашите очи, благословен е този, който е дошъл от името на Аллах. Да, той е благословен, който е дошъл от Аллах. И тези, които те са благословени, които приемат, и тези, които не може да гледат на него, те нищо не гледат от него. Накрая това е писано, значи с много мъдростта и с храбростта, той е обяснил важностите на ислама, красота на ислама. Както съм казал, един час той е чел тази тема и много накратко аз няколко точки съм извадил. И това както са действали тези думи чрез тази тема, на сърцата неговите думи, аз ще ви обясна. В Алфазъл рапорт има, че Мирза Башируддин, имам на Джамате Ахмадия, когато е чел своя тема, Сар Тюдър, той е главен председател, той е казал на Ахмадия Джамат и другите, че сегашно време се личи, че Ислам е една истинска жива религия и хората продължават да увеличават своето знание. Мирза Башируддин, с него са били много други приятели и той е разказал, че в това е като религията на Муса алейхиссалам, като Иса алейхиссалам е дошъл след него. И така е като в Ислам има едно от Аллах Таала, че това не е нещо ново от Ислама. Това е истинското исламско учение в Джамате Ахмадия. И президента е казал също на организацията, че аз няма да казвам много повече. Самия от темата личи, че колко е красива тази тема. Аз от себе си и от всички участниците казвам, че много съм благодарен от всичките, че отличише от техните лица и личи, че те са съгласни с мен. И аз вярвам, че те ще радват, че аз казвам от тях че ние сме благодарни. После той е обърнал към него и казали, аз ви казвам чистито, че вашия тема е била най-добрата тема от всичките теми. И той е много време стоиле и постоянно той е хвалиле темата на Хазрат втория халиф.
Това за тези точки, за това съм обяснил, че в ислам това, което той е проповядвале първо и после много ясно е казале, че обещание Месия, който чакате, той е дошъле. И Free Church доктор Хед Варчер е той самия е биле много учен човек и той е писале много добри теми и той радвале, той казале, аз съм късметлив човек, че аз съм чул тази тема. И един човек още е писале, че аз когато съм чул съм това тема, тогава аз съм разбрал, че едно ново време е почнало. Той казале, че ако някакъв друг начин хиляди милиони пари да харчате, толкова обяснение на джамата не може да дадете. И един човек там ме казале, че 3 години преди съм сънувал, че Месия е дошъле с 13 ученици и аз моя сън е избъднало и 12 са били с Хазрат втория халиф и 13-тия е били Хазрат Сар Зафрулlah Хан Сахаб. Мис Шарпър, който е бил секретар на конференция, той казале, че хората хвалят тази тема много и тя е казала, че е свещеното. Той казале, че той е свещен човек и той казале в гърдите му има пламци и той казале, че един е казале много немски професор е казале, че казале чистито и той казале, че много голями англичани са писали, че тези думи толкова са ценни, че всеки ден не се има възможност да слуша. Един човек има много голям пост, той е казале, че на Хазрат втория халиф темата е била най-добрата тема. Един човек е дошъл до Хазур, до втория халиф и казале, че аз в Индия 30 години съм работил и той бил много голям офицер и той казале, следвал съм и съм бил мисионер също и следвал съм на мусулманите състояние и учение, но днес, както съм слушал, никъде не съм слушал преди, аз съм слушал тази тема и всичките доказателства и подред, както са обяснили, много съм радвал и много съм харесал. Един човек още казале, той е дошъл от Франция и да слуша тема, той казале, че аз съм проповядвал в християнството. Аз съм казал, че исламска религия е била по-добра от християнството, но казал съм, че будизъм е по-добър от ислама и сега съм слушал на будизъм и ислама, но аз вече приемам, че наистина исламска религия е най-добрата религия от всичките религии. Какъв прекрасен начин вие сте представили за ислама, друга религия не може да бъде като ислам. Моето сърце вече надълбоко е приело, че исламска религия е най-хубавата религия. И жените много са дошли в конференция и те много са хвалили темата. Една жена е казала, че някои са ми казали, че в темата е огън, който действа на сърцата. Мистер Шарпърс е казале, че един англичанин е дошъл при мен и е казале, че тя също е секретарка и жена на секретар и тя е дошла и той казале, не са ми викнали на чай да пия, но аз искам да реша, дайте ми решение, че вътре да влиза. Аз искам да погледа на този човек, който е дошъл от Индия да представи на ислама и той е глава на ахмедиците. И той е толкова хубави прекрасни думи е разказале. После на Мубарак Али Сахеб е казале, че аз съм чул на будизъм и на другите теми, но тази тема е била прекрасна от всичките. Един човек, който е бил тогава професор, той е върнал от събрание и е казале на път и може това е предишният човек, но тук е подробности.
i kazale čistito pred mene ima gulami Angličani, ja sam gledal, че някой удариха на своето крак и с радост и казваха, че много ценни думи са и тези такива ценни думи всеки ден не се слуша. И този генерал професор е казале, че много красиви думи и колко красив начин е за ислама. И такъв начин той самия своя коментар дале, че това е шанс на Джамате Ахмадия, един голям успех и ако хиляди фонди да харчат, тогава не е възможно, че да представят исламското учение. Един голям човек, който голям пост има, на неговата съпруга не е дошла. Той е разказал на своята съпруга и следващия ден тя е дошла и срещнала с групата и казала, че аз не съм дошла и на мой съпруг ми е разказала, че колко е добра лекция е била и колко е успяла тази лекция. Мис Карнер, тя е атеистка и отказала от Аллах. Тя е казала много добра, красива тема и много истини са били в нея. От Бахай религия една жена е слушала и разказала е и вървила е с нас и казала е, че аз вярвам на Бахай религия, но сега аз слушах лекцията и вече промени. Аз искам да слушам повече вашите лекции и аз искам да ви попитам къде има вашите лекции. Ще идвам. Една християнка с много уважение и обич е вървила зад Хазрат Халифатул Масих Сани и казала, молила е, че за четвъртък да идвате да пиете чай при мен. И Хазур е казала, че време няма, но тя е настоявала и молила е и казала, че може кое време вие желаете да идвате. И един човек е разказал, че толкова красива тема е била, че човек както обича на своя държава, толкова по-красива тема е била, че все едно човек да обича на тази тема. Манчестър Гардиан вестник в 24 септември 1924 година е казала, че това е конференция, която може да е дала като земетресение в държавата. Новата група ние може да разказваме. Той е обяснила, че те хора не приемат, че те са нова група. Те 34 години преди един Месия е дошъл, който е предсказание е писано в Библия, Новия завет и Стария завет. Той е казал, че Аллах Таала му е изпратиле, че човечеството да се познае на Аллах чрез ислама. Един жител на Индия, който има бяла челма и неговото лице има светлина и той има черна брада и той има име. Има Мирза Махмуд Ахмад и неговото име Мирза Махмуд Ахмад. Той е чел темата, че в ислама има Ахмадият и него той чел един човек неговата тема, който имаше червена челма. Той се казва Сарзафрула Хан Саб и много красив начин е произнесел темата и той е поканил, че това прекрасното учение на ислама да бъде приета и колко красив начин са обяснили и преди никоя тема не е била толкова прекрасна. И Бhai Абдур Рахман Сахиб Кадияни е казале, че накрая са обяснили, че тази тема е много прекрасна и такива теми конференция е благодарна на Хазрат Халифатул Масих Сани, един професор и свещеник поп. Той е с тях тръгнале и той купиле няколко книги на Джамате Ахмадия
и радваше и скачаше от радост и казале, че аз много съм получил от тази тема и казале, че аз ще идвам при вас и ще чета и ще проповядвам на исламска религия. И в учение на ислама, който неща са това ще чета и тази тема, който е четена и преди, който е било подготвена, както аз съм казал, че много е била дълга, затова не са чели. Тези двете теми са преведени в английски язик. Някои неща, които подробно са разказани, това са на по това време. Джамата е вече много напреднала, но красота на тази тема и знанието на тази тема и това обяснение, това е същото съществува. И затова нашите хора, които знаят английски, задължително трябва да четат тази тема. Аллах Таала да бъде милостив и милосърден към Хазрат Халифатул Масих Сани, че всяка тема той е оставил много голями скровища за нас. За Фазле Умар Фаундейшн тази Аллах Таала е те да по-бързо да превеждат книгите и те превеждат, но още по-трябва да бързат. Днес също след джума намаза ще правам една намаз е джаназа гайб, който е на господин Камал Сахеб от Дания, той е живеле. Той е роден в Хубе, един град и началното учение. Той е училе там и след университет той е Дениш, той е бил професор религия, история и след това той е приел ислам. И Абдусалам Медисън ученик той е бил, чрез него е в Дения е разпространено из Ахмедият. Той е приел Джамат Ахмедия до смъртта. Той много е бил вярен на Джамат Ахмедия и с халифа и хилафът той имаше много силна връзка и обич. Срещнале с мен и много обич е срещнале с уважение. Той е бил болен, но пак е дошъл да прави среща с мен. На различни постове той е бил на National Qaid, National Secretary Tabligh, на години наред е вършиле и с цялата труд и внимание обичаше да проповядва. Никоя шанс не искаше да губи и неговата съпруга казала е, че когато късно вечер е връщале, че да свърши джамаат работи, измаз задължение и другия ден пак е подготвили програма и от Дания той има много връзки с голямите хора. Ами Сайб главен председател е писале, че 1987 и 8 година той е с цялата скромност, той е на таблиг, на проповед, постоянно е помогнал на мен ден и вечер. Тогава, когато премиер на Дения са поканили и Камал Гро Сахеб също е бил в това и даже той е бил организатор на тази среща и на младежите и на децата. Той е в всеки петък той е подготвил програма, че на младежите и деца да дават въпроси и той да реши на техните проблеми. Но няколко книги той е писале и няколко книги той е превеждале в той е превеждале философия на ислама и няколко още книги в 1970 и 80 година. Той е проповядване 2004 година. Той е получил инсулт
Но въпреки това той пак е отишъл на джамия и на джума намаз редовно е правиле и участвали в всичките събирания. И когато някой отивале при него и постоянно попитале за джамиите, за всичките неща и постоянно на всеки една среща с главен председател попитале за Хазур, че как е Хазур и даже много 18 февруари 2014 година той разболяле и 71 година той е починале. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той оставиле една вдовица и една дъщеря и 5 внуци. И неговата съпруга също превежда книгите и много активен член на джамаат. И той е в чуждите и много известен е биле, който са медите от Дения. Херик той е разказал в вестник, че Камал Сахеб е много известен човек и велик човек. Той вече не е, той между нас не е вече. Той е много уважаван човек и велик човек е биле. Той такъв човек е биле, че всеки един уважаваше на него, обичаше на него. Аз също съм свързана като Камал с учена организация. Той е биле за мен един пример. Той има много знание и той е много той водиле на нас на пътя за знанието. Той казва, че всеки човек се прекара своя живот, минава от живота, но той е успял в живота и получил от живота цялата полза. Такъв начин той е живел. Една жена е казала, че Камал Гро Сахеб е един такъв учител, че такива хора много малко са. Един още човек е казал, че той е един такъв учител, чрез който аз много съм учил, много вярващ и скромен човек. Една жена, мис Ингрид, тя е писала, че в колеж аз имах много ученици, които са били и ученици на Камал Гро, и те много уважаваха и с уважение разказваха, че тези ученици, студенти, които са били неговите ученици, те са били най-напред от своите ученици. Така и други много коментари има за него. Един мистер Майкъл, той е казал, че аз надявам се, че от Дания има дано някой такъв, който да продължава неговите дела, защото в Дания той е служиле на ислама. Със съжаление казваме, че сега в нашия общността сега, който учи не са като него, Аллах Таала да даде на него добро място в рая и неговата съпруга и деца, Аллах да даде търпение и силата и винаги да бъдат свързани с джамаат. Както съм казал, че след намаз аз ще правам намаз джаназа гаиб. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر